Това с което искам да започна е една малко информация за себе си, понеже виждам познати лица между нас, виждам такива, които може би не знаят нищо за мен. И искам да дам малко информация за това какъв тип дейност извършвам, как започнах тази дейност и как евентуално тя ме доведе до определени заключения, които се надявам, че биха били от полза лично за нас. Започнах практиката си на семейен консултант преди около 15 години, около 20 години работя с семейства и деца. Но няма да забравя този момент, в който се намирах извън страната за една година и установих, че когато говоря с хората, по принцип съм много затворен човек, не знам дали се личи, но не съм най-комуникативният човек, който може да срещнеш. Обикновено не обичам шумните компании, обичам да изслушам хората, да разбера къде са, в какво място на техния живот се намират. Ми направи впечатление, че много хора започват да споделят с мен. В конкретния случай, той човек дойде при мен и каза: знаеш ли, знам, че само ти ще ме разбереш и затова искам да ти споделя тази информация. И започна да споделя много лични неща от своя собствен живот, от семейството си, децата си. И аз просто стоя и слушам. С времето това започна да се превръща в... започна един процес на осъзнаване, в който аз разбрах, че може би това е някакъв дар, който аз бих могъл да използвам. И защо не да правя първо това нещо? Започнах практиката си, срещайки хора, дори нямах офис тогава, започнах да срещам хора на кафе. И просто се виждахме и си говорим. Те споделяха, аз споделях какво мисля, че мога да направя в тяхната конкретна ситуация. Това така започна дейността ми. Един от първите хора, които започнах да срещам, ми каза: знаеш ли, Стояне, ходих при много големи светила в психотерапията. Обаче ми направи впечатление, че голяма част от тия хора бяха като чили над мен и ти просто ме слушаш. И не само ме слушаш, но ми даваш нещо практично, нещо, което да предприема. И оттам се вдъхнових, че аз мога да преследвам този тип кариера. След време обаче този човек, въпреки имаше тежка семейна ситуация, в която срещнах него, започнах да срещам жена му, двамата, давах им практични съвети, те започнаха видимо да напредват. И с времето обаче този човек научих от една наша обща позната, която беше препоръчала услугите ми, че той е скочил от 8 етажа си самобил. Не е много добра новина за започване на практика, нали? Като чуеш нещо подобно. И аз си казвам: извинявай се, това имаше ли нещо общо с мене? Имаше ли нещо общо с съвестите, които дарох? Уверявам ви, че не. Човек направи своя избор, за съжаление. Но няма да забравя този поглед в очите ми, когато същата тази вечер, когато си легнах, който сякаш ми казваше: Стояне, ти можеш да направиш малко повече от това. Ти можеш да направиш малко повече. Ти можеш да ми дадеш малко повече време. Ти можеш да ми дадеш малко повече валидация. Ти можеш да ме слушаш малко повече. И може би трябваше да ми се обадиш по телефона и да ме питаш как си. И да направиш, може би, една малко повече да дадеш от себе си. И тогава си казах: добре, от тук нататък, ако ще влизам в тая работа с хора, аз искам от тук нататък да подходя отговорно. Искам да подходя по такъв начин, че ако аз ще дам конкретен съвет на едно семейство, ще го правя така, сякаш утре тези двамата ще скочат през прозорец. Разбира се, не всичко зависи от мен. В този тип работа успеваемостта е не повече от 30% глобално. Разбира се, има терапевти, които достигат и до 80% на база на други неща, които в момента няма време да вляза в тях като детайли. Но резултатите не са много окуражаващи. И влизайки в този тип дейност, аз искам да обещая на себе си, че ще предприема нещо различно като подход.
ще се информирам и преди всичко ще приложим това, което говоря в моето собствено семейство. Ще работя с моите деца и с моята собствена съпруга така, че да бъде задъхновено. Ако аз не се умея да вдъхновя хората около мене, ако живота ми не отразява това, което говоря, по-добре излиза от тази работа. И с времето започнах да се старая да живея именно тези принципи. Разбира се, този път не беше толкова лесен, защото аз и семейството ми, както предполагам и голяма част от вас, и може би малко, не знам, за нас се оказва, че семейният живот не е толкова лесен, колкото сме очаквали. Колко от вас ще се съгласите с мен? И нашите очаквания могат да се разминат с това, което сме си мислили. В първи момент го гледаш, ще се оженя за този хубавец, ще го взема и той е просто прекрасен, разбираш, и никога няма да има проблеми в нашото взаимоотношение. Ама всичко е хай, просто е котино. Виждаме се, ой, той е толкова красив и толкова хубав и усмивката му е незабравима, а после се жени, че се оказва след време, че всъщност аз съм оженен с извънземното. Аз минах през същия този път, в който мога да кажа, че с времето нашите чувства също започнаха да охлаждат с времето. Особено по прираждането на децата. И за да илюстрирам това и да бъда напълно прозрачен пред вас, днес ще ви разкажа една история, защото е много свързана с финансите. Един момент, в който аз реших да бъда добрия съпруг вкъщи. И как решавам да бъда добър съпруг? Ами ще направя нещо хубаво за жена ми, ще спестя, защото искам да взема някакви мебели и по това време просто не можем да си позволиме. И трябваше да намеря креативно решение. И си казвам, добре, и намерих някакви стари такива облегалки и си казах, добре, поне мога да сложа облегалки на стената, за да може когато сядаме двамата, ни просто да ни е по-приятно и готино. Взех бормашина, пробих дупките, само че къщата ни е от малко преди Втората световна война, доста стара сграда. И дупките са, в смисъл, като пробиеш и е като все едно вафла, не знам дали сте имали подобно преживяване. И слагам дюбелите, слагам тези облегалки и жена ми казва, абе, виж какво, много е накрил. Ама така си ги направя, че е супер накрил. Аз вече ще слип отивам да й кажа новината. Ето виж колко добър съпруг съм. Но получавам друго послание и в този момент си казвам, накрил така ли? Не ти ли харесва? Не ти ли харесва, че аз отделих цялата събота, за да направя това нещо? Ами не, просто е накрило, не виждаш, че е накрило. Добре, тогава, що е накрило, хвана ги, дръпна ги от стената, казах, ето ти ги, бум! Когато това се случи, осъзнах, че вътре в мен живее някой, който аз не харесвам. Вътре в мен живее някой, който буквално взе надмощие и ме накара да направя нещо, което аз реално не исках. Че през по-голямата част от времето и си прикарваме добре. И аз съм сравнително спокойна компания, даже понякога тя се дразни от това, че съм прекалено спокоен. Но в тази конкретна ситуация аз разбрах, че в мен дреме един огромен змей, около вас сте гледали Хоббит. И познавате дракона, който там просто дремеше и се появи. Появи се едно малко човече, което го събуди и той какво стана после? Страшна работа. И си представям как вътре в мене живее един такъв дракон, който му трябва само малко за да се събуди. Тогава си казах, явно това е сфера, в която трябва да работя. Аз съм необходимо да се науча да управлявам моя гняв, защото ако не се науча да го правя, тогава ми имам сериозен проблем и може би брака ми няма да отседе. С времето също започнахме да прилагаме някои много важни принципи при управлението на нашите лични финанси, които се надявам да бъдат от полза днес. И първото нещо, което мога да кажа, че ми помогна изключително много, беше едно на пръв поглед очевидно нещо,
очевиден принцип, много често пренебрегва. И тези от вас, които имате записки, само да не мога да помоля за фактично. Мина се на втората страница и заглавието на този семинар беше за основната пречка как да преодолеем нашите конфликти, свързани с пари вкъщи. За мен това е първата крачка. Нарича се общ семейен бюджет. Това означава двамата партньори с доходите или единия, без значение колко е този общ семейен приход, да вземат тези приходи, да ги обединят и да се знае колко реално ние изкараме като семейство. Казвам го и затова ще се върна пак към историята, която разказвам в самото начало. Това, което в момента споделям с вас, за нас не е, лично за мен и семейството, не е просто теория. Но това е нещо, което ние живеем реално. Семейният бюджет реално представлява план, в който аз и моят партньор се съгласяваме да изпълним през следващия месец. И ако сега е месец, т.е. свърши месец октомври, сега е началото на ноември, искам да попитам колко от вас имате план за месец ноември? Вау, може ли още веднъж ръцете? 30% от аудиторията. Аз съм искрено впечатлен. Това е семинар за лични финанси. Но аз съм искрено впечатлен. Обикновено, ако говоря пред семейства и задам същия този въпрос, не повече от 2-3% дигат ръце, ако въобще няма дигне ръка. Така че с вас сме в един отбор. Разбирате каква е ползата от подобен план. Но когато имаме партньор, когато имаме деца, това се предполага по някакъв начин ние да имаме общи цели. Защо? Понеже когато остареем, не искаме да сме самички вкъщи, не искаме да ни е скучно и да сме напълно отчуждени, да се чуем какво да правим. Искаме заедно в края на живота да сме удовлетворени, че сме постигнали нещо наистина значимо. Когато имаме общи цели, тогава би трябвало да достигнем до някаква точка на съгласие. И бюджетът ни помага да бъдем честни със себе си. Бюджетът ни помага да бъдем напълно изрядни по отношение на това какво се случва с нашите пари. Има ли ги? Няма ли ги? И тук е важно да уточня нещо много важно. В края на долната част на тази таблица виждате една много проста цифра, която е за мен всичко. Виждате ли? Нула. Тоест не просто семейен, общ семейен бюджет, но бюджет, който завършва на нула. Това означава, че зад всеки лев, който влиза в нашия общ семейен приход, следва да се зададе определено име. И когато има това, когато всеки лев си има название, разбира се, някой ще каже, добре, аз искам да спестя част от финансите, да. Ако забелязвате още в самото начало на тази таблица, аз започвам с спестяването. И затова колко искаме реално да оставим, за да може след това, примерно, да инвестирам или може би да заделим за някакви дългосрочни цели, краткосрочни, без значение, но на колко може да живеем реално? Какви са нашите нужди като двойка? Така че това е нещо, което първо съм препоръчал като перо. И второто нещо, което виждате, са дарения и благотворителни. Опа! Един еврейски равин каза следното нещо. Има три неща. Не знам дали ще се гласите с мене, но ако някой разбира от пари, предполагам, че еврейската общност разбира доста добре. Има един известен равин в щатите, казва се Даниел Лапин, който стана много известен на база на някои много прости принципи,
които той споделя за управлението на парите, тук аз нямам нещо. Всъщност има само три неща, които можеш да правиш с парите. Можеш да ги дадеш, можеш да ги спестиш или да ги инвестираш, или можеш да ги, какво, да ги изхарчиш. И обикновено, повечето от нас имаме естествената склонност да залитаме в едно от тези три неща, може би в две, но рядко и в трите. И е много важно да намерим баланс между тези три категории, понеже ако само харчиш, ти ставаш прахосник. Ако само заделяш, ставаш приятел на Чичо Скруч. Ако само даваш, разбирате за какво говоря. Необходимо е да се стремим към намиране на баланс между тези три категории, така че да се развиваме по пълноценен начин. И това каза всъщност, една от тайните на това, че ние се умяваме да акумулираме толкова много финанси в нашите общности, е това, че ние даваме за благотворителност. Има една също известна книга, която се казва Съседът ми Ноален, което препоръчвам горещо. Не знам в момента дали има по книжарниците, прочетох я преди 10 години и промени цяло живота ми. Но това е явно проучване на милионерите в Съединените щати, което е направено, ако не се лъжа, в началото на около 2000-та година. Дори те са поредица от проучвания. Стенли, мисля, че беше фамилията на автора. И проучването е направено на база на реални богати хора, които са изследвани, които имат нетно 1 милион. Нетна стойност 1 милион. И след като се направи това проучване, се оказало, реално самите изследователи си казали, добре, ние ще отидем в най-богатите квартали, за да намерим тия хора. Понеже те трябва да, най-вероятно, те карат определен вид коли, живеят в определен вид жилища. И се оказва, че всъщност не е точно така, както си го представя. Но типичният американски милионер живее е буквално в средно такъв, не много богат квартал. За това книга се казва съседен милионер, защото се оказва, че е съсед на, примерно, някой, който е съвсем обикновен човек. Карат брички, живеят скромно. И нещо много важно. Има три деца. И никога не са се развели. Май ви изненадам с това получване днес. Ами звучи страшно непрактично. Страшно непрактично да имаш по-малко деца. И да се разведеш, защото някакси всички тия главоболи, на кой са необходими, човече? Дай просто да си оправяме семейството, да го предадем на децата, да има нещо, което да остане за едно, за две, за три поколения напред. Реално проучване, което стъпва, разбира се, в България ситуацията е различна, но само давам това като пример. До каква степен, какъв е начинът на мислене на тия хора? И друго, което са установили за милионерите, е, че те дават изобилно. Да, някой ще каже, лесно е да бъдеш богат. Нали? И много често има тези, аз ги наричам левичарски идеи, които просто богатите са винаги лошите. Винаги трябва да прехвърлим всичките ни проблеми върху богатите. Но истината е, че ако погледнеш статистически, богатите дават изобилно. Дават отвъд своите способности понякога, понеже знае, че развивайки този начин на мислене, давайки, не оставяйки на, не се оставяйки на този стиснат начин на живот, реално там е където това отключва повече свободомислие, повече креативна мисъл, повече идеи. Ще се очуди, реално аз преди години срещнах един такъв предприемач, който работеше с много голям персонал, беше постигнал голям успех, сега голям успех в България, не някой ще пита, но аз също бях много скептичен, позволих си да задам доста въпроси, да разбера какъв начин е създавал парите и така нататък. Реално е започнал от нулата. Реално с жена му се живели много скромно и в момента е милионер. Но едно от нещата, които веднъж се разхождахме по улиците на София и той
видях как спря един просенка и го пита, ами, можеш ли ми кажеш, какво ти кара да бъркаш в тия кофи? Не мога да разбира. И той веднага започна да поклюва държавата, правителството, нали, всеки друг е виновен, само аз не съм виновен, нали, всички други са зле. И той му каза, добре, ма кажи ми какво те води? Защо примерно не отидеш в този ресторант и не кажеш, може ли тези, това, което остава като остатък в ресторант, да не го давате така, така ще ми свърляте. Ето ти едно креативно решение. Ето, а не, те там са или какви си и почна и тях да ги... нали? Той, благодаря ти, страшно ценен съвет ми даде, му даде 20 лева. Просто ви давам пример за начин на мислене на тези хора, но беше интересно да видя този начин на мислене и да видиш как всъщност даването може да отключи невероятно разбиране за личните финанси и няма да отключи финанси в нашия живот. Така че този инструмент го оставям за вас. Само ви да как се движиме с времето, аз съм до 15, нали? Дори не малко повече. Добре, понеже има страшно много неща, които може да правим само по себе си, това е до 90 минути. Когато говорим за семейен бюджет, но айде да направим така, понеже много ми се иска да говорим повече за конфликтите или може би пък тя да ги питаме повече. Добре, нека да задам следния въпрос. Колко от вас имате повече интерес конкретно за изработването на семейен бюджет, за взимане на финансови решения в този аспект? Колко от вас сте в тази категория? И колко от вас повече сте тук и сте дошли за конкретно за да разберете неща за конфликтите? По-голямата част от вас. Добре, вие сте моята аудитория днес. Не, другите също, но просто искам да сложа малко баланс днес, за да съм максимално ефективен. Така че това определя и посоката ни. Предлагам следното нещо. Това може да го попълните вкъщи. Това, което необходимо да се направи, е да се сложи дохода на един партньор, на втория и след това да се изчисли какво е общото количество за двойката. Да се посочат определени суми за спестявания, за дарения, за дома, каквито имаме, нашите заеми, кола, храна, разходи за здраве, за страховка, леко, лични вещи, разходи за дома, услуги, други разходи. И когато се посочат и общо разходи, тук накрая трябва да е 0, затова и посочи и важността на тази цифра. Необходимо да завършим 0. И ако правите това нещо, описвайте вашите текущи разходи, и след това, какво реално планувате за следващия месец, правите това нещо за месец, два, три, обикновено след третия месец се установява навик. И ще видите как този навик е много трудно да бъде разрушен след това. Понеже, когато става въпрос за лични финанси, мога да ви кажа едно нещо от личен опит. Нещата не са свързани с това колко пари изкарвам на всяка цена, а с това какви навици имам. Финансите са 80% навици и 20% знам и какво да правиш с тях. Не знам кой да ви се възрастваме. Но ако аз имам добрите навици, ако аз успявам всеки месец да планувам внимателно, да имам финансови цели, да ги постигам целенасочено, дългосрочно успехът е с много по-голям процент възможност и успеваемостта е по-висока. Ако аз нямам тези финансови навици, риска съответно е по-голям. Така че това е нещо съвсем практично, което може да направите. На сайта ми семейство.bg също има доста практични неща в тази посока. Но какво ви кажа, smartmoney.bg е нещо, което е изобилно от информация. И съм сигурен, че голяма част от нещата са описани там. Но в контекста на вашите семейни отношения, може би семейство.bg ще даде определен надъл, който може да погледнете и ви помогна в тази посока. Така, може да отворите на втората страница, за да видите кои са реално четирите стъпки към разрешаването на конфликти, свързани с пари. Най-важната стъпка, вече я казах, е да установим още семейен бюджет и втората е да инвестираме в качеството на нашата връзка.
Когато се роди нашата първа дъщеря, едно от нещата, които ние решихме да направим, защото усетихме, че конфликтите започват да надвисват като черен облак над нашия брак, беше да решим, че ще заделяме част от това, което аз изкарвам тогава, за забавление. За настрой. За това ние да намерим удовлетворение и да запълним емоционалните ни резервуари. Понеже ако сме пълни, нашите емоционални резервуари са пълни, тогава бракът започва да разцъфва и децата, разбира се, се радват на цялото това нещо. И за мен това е инвестиция. Харесах една статия на Антони, между другото, преди година или две, която беше, не си спомням всичко, но контекста беше за инвестицията в спомените. Инвестиция в спомените. Мислили ли сте за това? Да инвестираш в хубави преживявания, които след това остават до края на твоя живот. И до ден днешен мога да ви кажа събития, които сме имали с моята съпруга през последните 15 години на брака ни, които са се запечатали дълбоко вътре в мен, които са останали и които все едно, че в момента, като си спомня и ми излизат пред очите. Защо? Понеже за нас това е било инвестиция. Инвестирайки в нашето семейство, ние всъщност помагаме да се решат тия конфликти, т.е. имаме добра превенция за това. Така че инвестирайте в връзката си, приятели. Стъпка трета е да създадем система за спиране на острите спорове. Тук сигурно някои от вас няма търпение да чуят тия принципи, нали? Защото няма да забравя една двойка, с която се срещнах преди време. Дори снощи срещнах с така. В която се опитваш с всякакви добри начини. Хора, моля ви, успокойте се. Да дадем шанс на един, а други. Аз гледал съм активно, обикновено да не ги оставя да се карат пред мене. Обаче те въпреки всичко се възползват. И е като един боксов матч, виждаш, и просто се води през цялото време. И се млатят ти. Страшно става. В даден момент снощи си казах, извинявайте, може ли да спрете да викате? Окей, отпомнихме се. И трябваше да им връча, да им дам в ръцете да ги спратя с това, защото ми стана жал за тях. Много проста система за спиране на споровете, която ще споделя с вас и днес. За съжаление, я нямаме тук. Как казвам, това само по себе си е цял семинар. Ако имате интерес, може в доколкото разбираме във Facebook страница и да ви дам тия неща. Да, в Facebook групата. Да, във Facebook групата мога да ви дам съвсем практични инструменти, просто в момента ще ги нахвърлям. Но едно от тези съвсем практични неща се нарича списък с нета. Списък с неща, които не се правят и те очертават много ясно границите на допустимото поведение. Примерно, изкарвай винаги миналото, не обиждай. Не казвай ти си като баща си, майка си и родителите си, и всички тия неща, които много често сме свикнали да казваме. Не поставя грешни епитети. Той списък с нета ще ви го дам, за да може да стане като едно своеобразно основно правило и може да го вземете да го приложите веднага. Ефектите са много големи. Казвам го личен опит. Защото имал съм клиенти, които идват и ще ми кажат, знаеш ли, в момента, в който ми даде това и го приложихме, аз разбрах, че съм простак. Това мъж ми го казва. Осъзнах, че съм простак. Осъзнах, че наранявам жена ми, като използвам губина. Осъзнах, че казвам неща, за които след това съжалявам. Нали, чудесно е, че е разбрал това, защото ако не го разбре, той си остал по този начин. Но този списък с нета ще ви помогне именно да установите границите на допустимото поведение в вашите семейни отношения. Второто нещо, което е много важно в този ред на мисли, е да се усвои умението на паузата. Паузата е нещо като, ако си представите стена уреба, в която слушате музика и изведнъж започва да звучи хеви метал. Аз обичам хеви метал, но в даден момент не се връзвам и трябва да го спреш. Но примерно, ако започне музика, която дразни, да спреш това нещо, да го сложиш на пауза заради дамите, примерно, които не искат да слушат тази музика, слагаш го на пауза и след време можеш да го пуснеш и да смениш музиката.
Ако не натиснеш този бутон, реално риска от неприемливо поведение е изключително висок. Това означава, как това се превежда в съвсем практични измерения. Това означава, ако аз кажа на партньора ми, знаеш ли, усещам, че започвам да излизам извън контрол, ще кажа нещо или ще направя нещо, за което съжалявам. Искаш ли да отложим този разговор за 10 минути? Искаш ли да отложим този разговор за 15 минути или половин час, или максимум 1 час, но да го отложим за след малко? Отлагането обаче трябва да е свързано с връщане към темата, защото в противен случай може да последва отдръпване, а отдръпването обикновено завършва с причиняване на взаимни рани, които след това ближен и не е много приятно. Но ние трябва да се върнем да проведем конструктивен разговор, при който разговор, при който всеки един да може да сподели своите чувства, своите мисли и втория да може да повтори това, което другия казва. За илюстрация много често ползвам Макдоналдс. Кое е първото нещо, което ви прави впечатление, когато си поръчате този джънк хамбургер и кока-кола и картофки? Кое е първото нещо, което прави служителя? Повтаря поръчката. Кой казва? Повтаря поръчката. Има пълно си награда, само че... Повтаря поръчката. Това е много важно, когато спорим с нашия партньор. Да стигнем до положение, в което аз не мога да повторя това, което той и тя казва. Ако аз не мога да го направя, не си струва да водим този разговор. Тоест, ако партньор ми казва, знаеш ли, стана ми гадно от това, че с нощи бяхме на парти и ти въобще не ме обърна внимание. Какво правим повече от нас като мъже? Абе няма такова нещо, какво говориш ти? Нали? Но представете си, че сте в Макдоналдс и че сте заели ролята на служителя. Какво трябва да направите? Повторите поръчката. И ако дамата каже, знаеш ли, ти просто не се държа с нощи на партито днес. Аха, искаш да кажеш, че с нощи, когато бяхме там и ти си се почувствала разбрана, понеже аз направих това, окей, силно е било така, съжалявам, ще работя по въпрос. Веднага се сменя позициите и жената се чувства разбрана. Разбира се, в случая казвам, жената може да се смени ролите, но обикновено някакси мъжете сме по-натурални, нали? Така че това е нещо, което може да вземете. Пак ще го повторя за вас. Първото нещо е много важно да се установят, да се установи този принцип на метата, да има ясни граници на допустимо и недопустимо поведение. Второто нещо е да знаем как да спрем, да може да овладеем конфликта преди да е излязъл. И третото нещо е да имаме много ясна система на чуваемост. В контекста на семейния бюджет, това би станало последния начин. Обикновено един от партньорите може да изработи този, който е по-прагматично ориентиран. В нашето семейство това съм аз. Аз обичам цифри, аз мога да си играя с цифри от сутрин до вечер, обаче не го правя, защото няма такова време. Но обикновено аз изготвям бюджетите и го представям на жена ми. Я питам какво мислиш, съгласна ли си за това да отиде, това, очакваме това количество, ще отиде в тая посока. Какво мислиш? Видявам всъщност тук не виждам децата, не виждам дрехи, не виждам развлечения, примерно. Нека да отделим сега за това или за жилище, това. И тя почва да дава идеи, аз започвам да слушам. Разбира се, това е в идеалния вариант, обикновено не става точно така. Обикновено всеки има своите идеи, има лек спор, но когато имаш, в крайна сметка, достигаме до общо решение, това става наше общото, в момента, когато ние се придържаме. И тогава, знаете ли към кой водиш, ако някой започне, да, но трябваше да вземем примерно нова кола, трябваше да си купиме. Добре, с какво се съгласихме на система? Няма кола тук, добре, окей, следващия месец. Това е един начин, разбира се, колата, това е малко по-сериозен разход и там трябва да се взима по различен начин решенията, но само казвам, че това става вече нашия водещ принцип, а не субективните емоционални преживявания, които само ни подхранват конфликтите. Така че, затова казвам, най-важното нещо, което можете да вземете е първо това. И да инвестирате във вашата връзка с положителни преживявания.